Айде, Франк. Ей, айде бе, стига пада, бе, човек. Къде е това момиче? Бе, къде е това момиче, бе? Нали някакво момиче има в мапата? И сега, това момиче изчезна направо. Не ми се показва трябва една Ф да се показва в играта. Къде е това, бе, човек? Паси. Исках някаква мисия, сега няма никой тук. И за какво дойдох? Само сега от парите. И сега трябва да се хода пеш. Няма таксита ми. Браво, бе. Супер. По-хубаво нищо от това няма. Това не е супер, това е гениално. Паси. Ето, гледай някаква гора тук и Франклин си стои самичък.